опасна любов. Колумбийски сериен филм. По идея на Хулио Хименес. Главните роли: Хуан Карлос Гутиерес, Хуан Себастиан Арагон, Луиджи Айкарди, Патрисия Малдонадо, Маргарита Ортега, Ана Мария Кампер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патрисия Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартин Асеведо. Режисьор Аурелио Валкарсел Карол. 18-ти епизод. Моля ви, госпожице Росарио, не се ядосвайте. Много сте разстроена и не можете да работите. С удоволствие бих прекъснала участието си, за да не гледам Армандо. Той няма срам, Емилия. Никакъв срам. Ето го там. Сигурна съм, че е дошъл да ме предизвиква. Няма да ви е никак лесно да се освободите от него. Вече съм се освободила. Не искам нито да го видя, нито да го чуя през остатъка на живота си. Никога не съм мислила, че мога да изпитвам такова отвращение към някого. Просто сте ядосана. Не само заради Дон Армандо, а и защото не успяхте да откриете онова момче. Ще продължавам да го търся, докато го намеря. И никой не може да ме спре. Защото сега съм свободна да се срещам с когото си искам. Без да се страхувам. И без да давам отчет за действията си пред никого. Успокойте се и се пригответе за следващия номер. Емилия, мога ли да те помоля за нещо? За всичко, което желаете. Ела с мен тази вечер в апартамента и остани там. Не искам да бъда сама, в случай, че Армандо дойде. Доколкото го познавам, на всичко е способен. На всичко. Емилия, ако и днес не открием Франко в нито една болница, ще го потърсим в бърза помощ. Мисля, че ще е напразно. Няма да го намерите. Все някъде трябва да е. Знаете ли адреса му? Не. Никога не съм го питала къде живее. Можехте да попитате братята му. Те не ми дадоха възможност. Направо се нахвърлиха да ме обиждат. Пък и са доста трудни хора. Сигурно ме мразят. Все още сте нервна. Ето ключовете. Благодаря. Виждаш ли, Емилия? Той е подлец. Той е нещастник. Дали отмъкнал по-ценните неща? Не гледай, защото сигурно не е оставил нищо. Успокойте се за Бога. Вещите се възстановяват.
Разбира се, че се възстановяват. Защото докато в мен има живот, имам всичко. Да отмъква каквото си ще, да открадне бижутата ми, няма значение. Но аз си възвърнах загубената свобода. А това е много по-ценно. Сега повече от всякога съм готова да заживея своя собствен живот и да се боря за интересите си, пък макар и да трябва да се откажа от нещата, които са означавали нещо за мен. Луксът не значи нищо, важен е човека. А човек, като Франко, е рядка ценност. И тя трябва да се търси. А бездушниците като Армандо са напаст, от която трябва да се спасяваме. Значи дъщерите ти са съгласни моите племенници да ги посещават. Разбира се. Забележи само. През последните две седмици са идвали три пъти и виждам, че момичетата са доволни. Би ли имала нещо против евентуален годеж между тях? Аз гледам с добри очи на такава възможност. Не, че искам да хваля дъщерите си, но момичетата са гледани много добре и искам за тях най-добрите съпруси. И племенниците ми не са по-долу. Такива достойни за уважение мъже се срещат рядко. Бенито е за пример. По-религиозен от него няма. А Леандро е джентълмен с префинен вкус, който няма равен по изисканост. Няма нужда да ми ги хвалиш. Още щом ги видях, оцених достоинствата им. Да, заслужават си. Не, че толкова бързам да ги видя сгодени. Но понеже вече са на известна възраст, би било добре да се оженят. Ергените будят подозрения и хората започват да шушукат, че са такива или унакива. А знаеш какви са злите езици, скъпа Габриела. Ева, свободна си. Ако имаме нужда от теб, ще те повикаме. Да, госпожо. Извинете. Тази жена нещо ме смущава. Признавам си, че не те посещавам често, защото не ми е приятно да я виждам. Разбирам твоята предпазливост, но няма за какво да се безпокоиш. Ева е много покорна и има уважението ти. Съмнявам се. Понякога усещам, че ме гледа лошо. Като че ли съм и причинила голямо зло, като съм усиновила дъщеря й. Дори не го споменавай. Много малко хора знаем тайната и никой няма да каже. Рут е ваша дъщеря, на теб и на съпруга ти. Ваша и на никой друг. Как е, брати? Оправя се. Минаха повече от 10 дни, откакто е в клиниката. Не знаете ли кога ще излезе? Мисля, че много скоро. Днес ще разберем. Като отидете, предайте му това, моля ви. Мога ли да знам какво даде на тези господа? Нищо. Не съм им дала нищо. Бъди така любезен да ми покажеш какво ти даде сестра ми. Какво чакаш, Хуан? Дай тази хартийка. Искам да я видя. Та, като говорим за младежи, защо никога не водите тук дъщеря си Рут? Защото тя няма време. Много е заета с учението, а има безброй други ангажименти. Сигурно е станала много хубава. Бих се радвал да я видя. Да, но тя не би се радвала да види теб. Не може да понася нахални старци. Както сигурно не може да понася теб и мъжа ти, дето сте две дърти. Джуджета. Татко, моля те. Да не би да не е вярно.
Тия два динозавъра се ожениха, след като вече бяха навъртяли 50 тачката. Очудвам се, че са могли да родят такава умна и хубава дъщеря, като Рут. Защото горкичката като нищо можеше да се роди монголоидна или с някакъв друг недостатък заради възрастта на доня Ракел. Татко, ти обиждаш най-добрата ми приятелка. Остави го, Габриела, остави го. Какво друго можеш да очакваш от един безумен старец? И си тръгвам веднага, защото не мога да го понасям. Поздрави дъщеря си. И кажи, че ако се вижда по-често с мен, ще разбере, че не всички старци са толкова скучни и с устарели разбирания като нейните родители. Скеномес, не чули? Дай ми тази хартийка. Ни давай нищо, Хуан, ни обръщай внимание, Химена. Кълнете си, че не е нещо важно. Щом не е, няма защо да се безпокоиш. Няма да попреча на Франко да получи писмото. Предай му го. Но ние с теб имаме да си поговорим. Ела с мен. Не трябваше да й говорите така, Дон Мартин. Тя е почтена жена. А кой започна да обижда? Както винаги тя. Още щом ме види, започва да бълва змии и гущери. Прави се, че не понася простотиите ми, но всъщност сама си го търси нахалницата му с нахалница. Ева, можеш да си вървиш. Ще ме изслушаш, татко. Ще ме изслушаш. Не можеш да ме упрекнеш, защото не съм написала нищо особено. Ти го прочете, София. Съгласна съм. Не открих нищо нередно, Химена. Но от известно време забелязвам, че проявяваш странен интерес към този младеж и това искам да ми обясниш. Какво има да ти обяснявам? Нямаш право да се намесваш в личния ми живот. Истина е, че откакто се омъжих за Фернандо, се отдалечих много от теб и от Сарита. Като че ли бракът е някаква пропаст между нас. Но нас ни свързва тази сестринска обич, която винаги сме изпитвали, преди да се случи нещастието. Ние с теб бяхме много близки. Защо не се опитаме да подновим тази близост, Химена? Трябва отново да си говорим за нашите вълнения, за нашите малки и големи тайни и да си помагаме, както винаги сме го правили. Не. Аз нямам тайни. Ти ме познаваш. Именно защото те познавам. Ти не би изпратила бележка на това момче просто така, без причина. Да не би да си влюбена в него. Дори и да съм ти, би ли се възмутила? Та нали веднъж каза, че ако можеш да върнеш времето и си свободна да избереш сама мъжа на твоя живот, не би се поколебала да го сториш. Па макар и да става дума за последния просек. Да, каза го. Но аз и ти не сме едно и също. Ти не си в моето безизходно положение. Ти си млада и свободна. И можеш да избереш мъжа, който ти подхожда. Но трябва много да внимаваш, за да не сгрешиш. Би ли се радвала да ме видиш сгодена за един от племенниците на доня Ракел? За Бенито, който изглежда недодялан и слабохарактерен? Или за Леандро, който не прави нищо друго, освен да демонстрира изисканост? Аз не съм като майка ни, за да се ръководи от общественото положение. Аз съм твоя сестра, която те обича и те моли от цялото си сърце да постъпиш разумно и да не се поддаваш само на външността, Химена. Тримата работника може и да са хубави мъже, но техният свят е много по-различен от нашия. А онова за просека е само метафора, която не бива да приемаш буквално. Прекъсвам ли ви? За нещо интересно ли разговаряхте? Не. Нищо особено. Так му си тръгвах. Обзалагам се, че си говорихте за нещо пикантно. За доня Ракел и мама. Да. За тях говорихме. Те вчера се бяха затворили в трапезарията и цяла сутрин си бъбриха нещо на четири очи. Сигурна съм, че крояха планове.
Искат да ни сгодят, Химена. С Леандро и Бенито. Мога да подпиша с двете си ръце, искат да ни сгодят. Нямам намерение да споря с теб, татко. И без това нашите ежедневни разногласия вгорчават живота ни. Но не би ли могъл да обуздаеш малко характера си и да промениш този вулгарен и злостен речник, който използваш винаги, когато имаме гости вкъщи? Ами, злобна е Ракел, дето се събира с теб, за да заговорничи срещу внучките ми. За какво говориш? Много добре знаеш. Или може би си мислиш, че съм някакъв кретен, който не вижда по-далеч от носа си и не разбирам какво кроите. Ти ги приказва и на баба си. Хайде да отречи, че се готвиш да омъжиш Химена и Сарита за тъпите племеници на Ракел. И какво лошо има в това? Химена и Сарита вече са на възраст, когато трябва да се омъжат. А и ти самият ми беше казал, че не могат да останат стари моми. Защото ти не им даваш да дишат. Държиш ги затворени и не им позволяваш да се срещат с хората, с които те искат. Разрешаваш им само да разговарят с такива, които на теб ти харесват. Защо сега искаш да направиш същото, което направи с София? Това не е вярно. Вярно е. И още как. За теб бракът е сделка, в която играят само интересите. Добро обществено положение, добър произход и много пари. Ако това го няма, нищо не става. А личният интерес и истинската любов за теб нямат никаква стойност. Дъще, защо не последваш примера, който ти дадохме ние с майка ти? Кога сме ти натрапили някои години, Габриела? Кога сме те принуждавали да се омъжиш за най-изгодната според нас партия? Никога. Доверихме се на твоя собствен критерий и оставихме сърцето ти да направи свободно и без натиск своя избор. Ти се омъжи за Бернардо, защото ти искаше. Не можеш да сравняваш така, защото аз имах по-добър критерий и повече характер от дъщерите си. И бях сигурна, че няма да сгреша. Но имаше свободата да грешиш. Не я отнемай сега на дъщерите си. Не им спестявай поне усилието да си потърсят сами годеници. Защото именно в търсенето е удоволствието от истинската любов. Те нямат време да избират сами. А още по-малко, когато са лишени от привлекателност. Аз се чувствам длъжна да се намеся. Перспективи. Ако останат стари моми, лошо. Но по-лошото е да ги направиш нещастни със съпрузи, които не желаят. Любовта е онази подправка, без която бракът не може. И когато тя липсва, той се превръща в бълвоч. Но е, за миг не съм спирала да мисля за вас. Признавам, че ми липсвате много. От сърце ви желая скорошно оздравяване. Искрено ваша Химена, която предпочита да ви види, отколкото да ви пише. Как ти се струва писъмцето? Обнадеждаващо, нали? Химена продължава да е влюбена в теб. И ти се радваш, нали? Разбира се, иска ли питане? Особено сега, когато Химена и Сарита приемат в дома си двама елегантни палячовци. Да не би да са си намерили годеници? Доня Габриела им ги е намерила. Но както изглежда, Химена не се интересува от тях. Какво ти е, човече? Още ли си тъжен? Не, нищо ми няма. Добре съм, наистина съм добре. Длъжен си да си добре, защото трябва да продължим борбата. Спомни си, че имаме цели за постигане. Какво по-добро отмъщение от това да съблазним сестрите Елисондо, за да се здобием с богатството им? Винаги ли си мислиш, че е толкова лесно? Не, не е лесно. Но не е и невъзможно. Само трябва да внимаваме Хуан да не развали работата. Добри новини, Франко. Лекарят каза, че утре те изписват. Знам. Каза ми го след обяд. Но ти не се радваш, защото продължаваш да мислиш за нея. За певицата. Не се притеснявай. Това вече няма значение.
Както обещах, повече няма да се занимавам с Росарио. Дори и да ми коства ужасно много, ще се опитам да забравя онова, което изпитвах към нея. Франко, Франко, за Бога не се натъжавай. Кълна ти се, че най-прекрасният човек, когато съм срещала, си ти. Бъди сигурен, че си истинско съкровище. И ако се бяхме срещнали при други обстоятелства, щях да бъда горда с любовта ти. Франко, аз не искам да се влюбя. Не бива. Няма да е добре нито за един от двама ни. Няма ли да излизате, госпожице Росарио? Дали би да сте пълна? Не, Емилия. Не съм болна. Да, болна сте от тъга, че не можахте да откриете Франко Рейес. Загуби го. Загуби го, както се губят най-прекрасните неща в живота. Може да е за добро. Приемете го от тази страна. За него. За него това беше най-доброто, защото жена като мен не приляга на един почтен мъж. Но за мен това е горчив опит. Всеки изминал ден той ми липсва все повече и се чувствам виновна за това, което се случи. Опитайте се да се съвземете и побързайте, защото погледнете колко е часа. До 20 минути трябва да сме в бара Алкала. Пак ще трябва да се кача на сцената и да се усмихвам. Да си сложа маската и да продължа да живея един живот, който е пълен фарс. Предполагам, че сте се скарали на Химена. Това са си наши лични неща и ти няма защо да се бъркаш. Позволявам си, защото става дума за брат ми Франко. Що му изпратила това писъмце, направило го от симпатии. Вие го прочетохте и сте разбрали, че в него няма нищо компрометиращо. Но дори и да имаше, аз уважавам дълбоко сестрите си. Единственото, което мога да направя, да ги посъветвам как да постъпят правилно. За вас би било много неправилно да си имате работа с някой от нас, нали? Естествено, то се подразбира. За вас ние сме нищожества, които не заслужават вниманието ви. Нито вие сте нищожества, нито пък ние сме се отнесли с безразличие към вас. Смятам, че сме го доказали. Да, доказали сте го, но винаги сте се отнасяли от висотата на положението си. А вие смятате, че можем да се принизим до вашето ниво, без да бъде обида за нас? Може би сте права. Така както ние също не бихме могли да се извесим до вашето, без да бъдем високомерни. И ние като жабите, трябва да си знаем гьола. Щом казвате? Но госпожо София, да не би никога, никой от вас да не се е опитал да се смеси с нас. Никога ли член от вашето високопоставено семейство не се е принизявал до нашето ниво и не е навлизал в територии, които не му принадлежат? София. София.
Бригита. Какво толкова говориш с този човек? Забелязах, че отдавна се приказвате. Разговаряхме за брат му Франко. Каза ми, че скоро ще излезе от клиниката, защото вече почти се оправил. Благодарение на твоята намеса. Той, а и другите две момчета сигурно са ти много благодарни. Чудесно, братле. Най-после си у дома. Добре дошъл. Сигурно ли си в това, което казваш, мамо? Искаш да излезем по това време с племенниците на Дони Ракел? Дойдоха да ви поканят. И няма да е възпитано да им откажете. Но вече се готвехме да си лягаме. Сега е едва 8 часа, така че, момичета, обличайте се бързо. Няма да е никак любезно да ги накарате да ви чака дълго. Всеки изминал ден ме изненадва все повече и повече. Какъв ужас! Не мога да повярвам. С тези двамата ли трябва да излизаме? Къде ли смятат да ни водят? Какви елегантни кавалери! Истински левенци. Значи тази вечер сте дошли да изведете моите прелестни внучки. Да, господин Елеле Ракел ни накара да ги поканим. Накарала ви? Сериозно? И къде мислите да ги заведете, ако мога да знам? Ами и вие как мислите? Естествено, на вечеря в някой изискан ресторант. Понеже така и така са ги пуснали да излязат, заведете ги на някое весело и шумно място, където ще могат да танцуват и да се забавляват. Казвам ви го, защото ги познавам по-добре от всеки друг. Вие изобщо не познавате какъв темперамент имат тези момиченца. Какво им говориш, татко? Нищо, нищо. Просто си приказвахме. Ще повикам да те качат горе. Време е за лягане. Дали не си им досаждал, татко? Ти не слушаш какво ти говоря. Нито пък ти. Защо толкова настояваш да ги сватосаш с тези глупаци, когато самите те не искат да ги погледнат? Ти откъде знаеш? Не се бъркай в тази работа, татко. Не се бъркай. Приятно е човек да се почувства от дома си, но ти не ме глези толкова. Трябва да се грижим за теб, за да оздравеш напълно. Какво ти оздравяване? Утре ставам рано и отивам на работа заедно с вас. Това не е разумно. Лекарите казаха, че имаш нужда от още няколко дни почивка. Така че ти оставаш. Ей, какво ще правя тук, затворен между четири стени? По-добре да бях си останал в клиниката. Няма да си сам. Оскар се е погрижил за това. За какво? Как така, за какво имаш нужда някой да те гледа? Нямам нужда никой да ме гледа. Спестете си труда. Не го правим само заради теб. Ние също имаме нужда от помощ. Така че подготви се. Отутре в тази къща се настанява още един човек. Надявам се да се забавлявате добре. Пазете се много. И не ми ги водете по нощите, че те не са свикнали да закъсняват. Не се безпокойте, Доня Габриела. Ще ви ги доведем живи и здрави. Ще се върнем по-раничко, Доня Габриелита. Довиждане. Лека нощ. Къде ще отидем да вечераме? Няма да ходим на ресторант, защото дядо Ви ни каза да ви заведем на някое друго място, ако не искаме да скучаете. Как така? Тогава къде ще ходим? Ако нямате нищо против, ще ви водим на бар. На бар? Що за покана е това? Не става дума за какъв да е бар. Не, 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 не. Това е много изискан бар. И се намира в самия център на града. Казва се Алкала. Бар Алкала. Не, не сме съгласни. А защо не, Сарита? Ще бъде много вълнуващо да посетим този бар. Идеята започва да ми харесва. Thank you.
Не смяташ ли да си лягаш? Вече е късно. Знам, Фернандо. Но стоя тук и си мисля за дъщерите си. До сега не съм им позволявала да излизат вечер. И ми се струва странно, че не са си у дома. Но те са в компанията на племенниците на Ракел. Двама почтенни господа. В това няма никакво съмнение. Затова и си позволя и да ги сближа с тях. И да наложа волята си. Моля те, Габриела, не обръщай внимание на думите на Дон Мартин. Той е един капризен старец, с чието най-голямо удоволствие е да противоречи на другите, а ти си на прав път. Макар, че много хора мислят обратното, Фернандо. Аз само желая щастието на дъщерите си. И няма да пожаля сили, за да им намеря съпрузи, които наистина заслужават. Аз не говоря. Не казвам какво чувствам. Но ме боли. Боли ме, като ги гледам така самотни, като знам, че никой не се интересува от тях. А сега, като ни се отдава случай, защо да не го използваме? Повтарям ти, че постъпи правилно. И те уверявам, че можеш да разчиташ на мен. Аз ще бъда винаги на твоя страна. И ще те браня от нападките на Дон Мартин. Габи, моля те. Върви да почиваш. И мисли, че в този момент Сарита и Химена крачат по пътя, който ще ги отведе към най-сполучливия брак. Хайде, Сарита, развесели се, махни тая физиономия. Ще си прекараме много добре, ще видиш. Искрено ви казвам, това място не ми харесва. Но защо? Това е едно изискано заведение. Така ли? Колкото и да е изискано, то си е бар. Какво ще каже мама, ако ни види тук Химена? Кажи ми, моля ти се. Ще припадне. Не се притеснявайте, Сарита. Искам да ви кажа, че тук идват много отбрани хора. Барът винаги се отличавал с изисканата си клиентела. Пък и програмите са страхотни. Така ли? И какви по-точно? Ами и песни, танци. Но има една певица, която е без конкуренция. Ето я, вижте. Това е тя, самата Росарио Монтес. Божествена, нали? Вие бяхте прав. Тя е прекрасна. Харесва ми как пее и още повече как танцува. Честно казано, мисля, че не го прави зле, но ми се струва малко вулгарна. Песента е доста дръзка, както и облеклото. На мен най-много ми харесва стилът. Живях една година в Испания и винаги, когато слушам песните на Росарио, в главата ми нахлуват прекрасни спомени. Трябва ли да разбирам, че вие посещавате често това място? О, не. Идвал съм 2-3 пъти, не повече. И то в компанията на някоя жена, предполагам. Не, представете си сам. Самичък. Съвсем самичък. Няма да остане и секунда повече тук. Сарита, но вечерта едва сега започва. Аз искам да потанцувам. На мен ми се танцува. Не ми провали всичко. Не смятам, че това заведение е за хора като нас. Така че ако ти искаш да останеш, остани. Но аз си тръгвам веднага. Добре те, Сарита, не се ядосвайте. Успокойте се. Ще станете за смях. Бенито, моля те, поискай сметката. Тази вечер се чувствам ужасно. Ако можех, бих си тръгнал още сега. Направете усилие и се съсредоточете в работата си. Коя рокля ще облечете? Която и да е, все ми едно. Емилия, трябва да говоря на семейство Росарио. Както кажете, господин Фуентес. Росарио, извинете, че ви прекъсвам, но трябва да ви кажа нещо много деликатно. Господин Фуентес, трябва да се приготвя. Ще говорим след като приключи участието ми. Работата там. Страхувам се, че то ще бъде последно.
Какво имате предвид? Росарио, съжалявам много, но трябва да ви съобщя, че тази вечер работите за последен път в бар Алкала, защото договорът ви е анулиран. Толкова хубаво щяхме да си прекараме. Винаги съм си мечтала за една такава вечер. Но ти я опропасти заради неоправданите си скрупули. Това е въпрос на принципи. Тези места не са създадени за госпожици като нас. За мен са. Защото винаги съм обичала музиката и танците. Мечтая си да стана певица или актриса. Не говори глупости, Химена. Какво ще си помислят за теб, Леандро и Бенито? Аз няма да си помисля нищо лошо. Нито пък аз, защото и аз като Химена си имам неосъществими мечти. Но вие не се безпокойте, Химена, защото някои от следващите вечери ще се повеселим както трябва. Ако искате, можем да дойдем пак в бар Алкала. Или в някой друг. Важно е да има програма. Песни, танци, веселие. Умирам да се веселя. Затвори си устата, момиче. Не мислиш като говориш. Вие не можете да постъпите така. Не можете да ме оставите без работа така изведнъж. Вече ви казах, че съжалявам, Росарио. Съжалявате ли? Само това ли имате да ми кажете? Не, господине. Тази, която съжалява сама, защото няма да позволя да ме уволните. Да съм отсъствал от някой спектакъл? Или може би преценявате, че върша зле работата си? Не, не, Росарио, не е това. Вие сте истинска професионалистка и аз не мога да се оплача от вас. Ако зависеше от мен, щяхте да останете тук безсрочно. Защото голяма част от клиентите ни идват само заради вас. Тогава къде е причината? Проблемът е във вашия импресарио, Армандо Наваро. Той анулира договора. Той няма никакво право да движи нещата ми, защото вече не ме представлява. Аз поемам работите си и той не може да се меси. Може, защото договорът е подписан от него. Не можем ли да сключим нов договор, без посредници? Би го направил на драго сърце, Росарио, защото ви ценя високо и се възхищавам от вас. Но ще си навлека неприятности с Армандо. Познавате го и знаете, че няма да се поколебае да ме притисне със сила. Страхувате ли се? Да речем, че проявявам предпазливост, защото мой дълг е да опазя бара. Разберете ме, Росарио. Да си изпиеш лекарствата, които ти предписа лекарят. Омръзна ми да се тъпча с хапчета. Чувствам се чудесно, Хуан. Мога да дойда с вас на работа. Не още. Не се и нати, човече. Безпокоя се за положението ви в онази къща. Искам да знам как вървят нещата. Не се тревожи. Нормално. Какво означава за теб нормално? Ще дойдете ли в дневната? Прислужницата дойде. Искам да се запознаете с нея, за да я одобрите. Значи вие желаете да работите в този дом. Разбира се, ваша милост. Тук съм и очаквам вашите заповеди. Да ви представя братите си. Франко и Хуан Рейс. Ние тримата живеем тук сами. Дон Франко, Дон Хуан и Дон Оскар. Какви хубави имена. Също като момчетата. Личи се, че сте излезли от един и същ кълъп и че са ви пръкнали едни и същи мама и татко. Разбира се, с удоволствие ще работя при вас. Името ми е Кинтина Каноса, служа на Бога и на моите господари. Какви са тези палячовщини, Химена? Откъде си научила тези вулгарни песни? От никъде, мама. Тази песен я чухме с нощи там, където ни заведоха племениците на Доня Ракел. Къде по-точно ви заведоха? В един най-обикновен ресторант. Да, сигурно е бил най-обикновен, щом се слушали такива песни. Какво значение има къде са били, след като им е било забавно? Тогава признавате, че Леандро и Бенито са добра компания за Сарита и Химена. Не знам дали са добра компания, но виждам, че са успели да развеселят тези момичета. Мисля, че ще е добре да продължават да ги канят, защото те имат нужда тъкмо от това. Млади са и трябва да са весели, а не намусени като сърдити бабички. Аз съм съгласна с теб, дядо.
И коя беше певицата в ресторанта? Едно момиче, което се опитваше да имитира Кончита Пикеро или може би някое друго от известните испански певици. Но го правеше много добре. Беше много красива и темпераментна. Росарио Монтес, така се казва. Росарио Монтес? Това име ми се струва познато. Мисля, че ние двамата сме я гледали някъде. Да, гледали сме я. И Химена е напълно права. Тя е много талантлива и хубава. Много хубава. Знам, че положението е много трудно, но не бива да се отчаивате, госпожице Росарио. Не, Емилия. Разбира се, че не. Трябва да се съвзема. Няма да позволя на този негодник да ме унищожи. Защото тъкмо това иска. И затова се опитва да затвори всички врати пред мен. Няма да стоя с кръстени ръце. Още сега тръгвам да си търся работа. В края на краищата Алкала не е единствения бар в града. Единствения не, но най-добрия. Бих пяла в който и да е друг. Стига да ми плащат толкова. Не си правете илюзии. Знам коя съм и колко струвам, пък и имам опит. И импресарията ме познават. Много пъти са ми предлагали работа, но сега вече ще приема, за да докажа на онзи нещастник, че мога да оцеляя и без него. Вече не искам и да чуя за него. Но виж, Франко, така ми се иска да го видя. А за Армандо не бих се сетила до края на живота си. Май това ходене на бар те промени изцяло. Мислиш ли, че мама ще ти позволи да облечеш тази рокля? Та съвсем наскоро погребахме татко, още сме в траур. Мама няма нищо против, ако й обясня, че искам да се харесам на племенниците на Доня Ракел. Много е възможно да ни посетят днес. Трябва ли да разбирам, че започваш да се интересуваш от тях? В никакъв случай нито един от двамата не ми харесва като мъж. Но виж, като приятели, да, започвам да разбирам, че могат да ни бъдат доста полезни. С тях мама би ни пуснала навсякъде. Безпокоиш ме, Химена. Виждам, че много си се разюздала. Трябва ти повече дисциплина. Особено сега, когато онзи работник се връща. Франко, научи ли нещо за него? Че вече е излязъл от клиниката и доколкото разбрах, след 2 дни се връща на работа. Внимавай как ще се държиш, когато го видиш. Моля те! Харесва ли ви супичката, Дон Франкито? Много е вкусна. Готвиш много добре, Кинтина. Това е нищо. Колко по-вкусни неща има да ви готвя, защото аз съм много добра готвачка, а също и много добра перачка. Ей, сегичка ще изпера тези дрешки, насъбрали сте цял куп. Да, наистина, тази къща имаше нужда от жена. Всичко беше занамерено, откакто сестра ни Либия почина. Ти имали сте и сестричка? Да, но не ме разпитвай за нея, защото ми е мъчно. И без това нямам настроение. Не, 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 Дон Франкито. Не искам да ви виждам тъжен, нито вас, нито някой от братята ви. Хайде, хайде, усмихнете се. Я да видя една усмивчица. Ама ти, Кинтина, си голяма шегаджийка. Не знам дали съм шегаджийка, но знам, че ще скоча до небето от радост, че си имам такива господари. Видяхте ли? А, ето, можете да се усмихвате. Вие не сте болен. Вече сте напълно здрав. И какво беше това премеждие? Няма значение. Важното е кой е виновникът. При първа възможност ще го накарам да ми плати. Господи,
Госпожо София. Какво има, Ева? Дон Фернандо ви чака. Трябва да тръгвате. Свободна си. Да не би да има нещо с работниците. Не знам защо, но в тях има нещо странно. Начина по който гледат, по който говорят. Особено Хуан. В него има нещо много странно. Гледахте 18-ти епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод – Красимира Горецка. Текста четох артистите – Даринка Митова, Адриана Андреева, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор – Калин Маринов. Режисьор на дублажа – Добромир Чочев.